Защо хората се смеят със сълзи? И какво ни кара да треперим от страх? Днес искам да ви разкажа някои супер интересни реакции за човешкото тяло, за които изобщо не подозирахте. Останете до края, за да разберете защо на някои хора все им е студено и как правилно да използваме лед при зъбобол. Да започваме. Защо ни боли, когато вода влезе в носа ни? Обзалагам се, че повечето от вас са скачали в басейн и са усещали тази пронизваща болка в носа, ако в него влезе вода. Направо все едно мозъкът ти е пронизан от 1000 остриета. Супер неприятно чувство. Питали ли сте се някога обаче, защо се получава така? На какво дължим тази болезнена реакция? Сигурно няма да ви изненадам, ако кажа, че вътрешността на носа ни е обсипана с нервни окончания и вътре си е доста така топличко, около 34 градуса по Целзий. Отделно си е и малко солено. Тези, които са... знаят много добре. Иначе солеността му е около 0,9%. Когато скочим в басейн и вода от него проникне в носната ни кухина, настава истински шок. Защото първо, водата е по-студена и кара кръвоносните ни съдове да се свиват, и второ, нарушаваме солеността му. С една дума, нервите реагират бурно на новата течност. Няма нищо общо с скоростта или пък налягането, с което водата влиза в носа ни. За да нормализира средата, носът ни започва да отделя секрет. Затова и ни тече след подобно събитие. Другия път просто дръжте носа си запушен с ръце, като скачате, така за по-сигурно. Истината за лука и сълзите. Лукът е един от най-големите врагове на готвача, но в негова защита той ни кара да плачем, защото по този начин е еволюирал да се брани. Ако някое животно го отхапе, той произвежда газ, с който ги отблъсква. Същият газ отделя и като го режем. Повечето хора си мислят, че самата миризма дразни носа ни и затова плачем. Но всъщност, реално не е точно така. Отделеният газ от лука реагира с влагата в окото ни и се получава малки количества лека сярна киселина, която пари и дразни окото. Мозъкът ни веднага изпраща сигнал да се произвеждат сълзи, които да отмият дразнителя и да облегчат болката. Така че да, киселина в окото като защита от хищници. Това е природата в пълния ти блясък. За да избегнете сълзенето, охладете лука в хладилник или го режете във вода. Това помага. Има и начин за положителни емоции, свързани с лука, като например, ето този здравословен царевичен чипс с вкус на лук и сметана. Rise Up представят новите си никога пържени, а изпукани натурални кръгчета от 5 цели зранца царевица с 60% по-малко мазнини. Без ГМО, без глутен и най-вече без чувство за вина, като ги хапваш. Крайно време беше някой да измисли здравословна и вкусна алтернатива на обикновените чипсове. Открийте 5-те вкуса на новия Rise Up царевичен чипс в търговската мрежа и не забравяйте да ги споделите с приятели. Кашляне преди предстояща болка. От край време сред лекарите съществува един трик, който така предразполагал пациента преди да получи все така страховитата инжекция. Понякога, независимо колко внимателен и въжлив е лекарят и колко пъти ни повтаря «спокойно, няма да боли», пациентът винаги се притеснява от иглата. Затова преди инжекция, някои лекари карат хората да кашлят и веднага след това бодват игличката. Според New York Times, това действие е познато като трикът на кашлянето. Но как точно работи, остава неизвестно. Едно обяснение е чистото и просто разсейване на пациента, докато друго казва, че моментно се вдига кръвното ни налягане заради кашлицата, което пък притъпявало болката. Проведени са няколко проучвания сред различни възрастови групи, които заключват, че трикът някак си работи, макар да не е ясно точно как. Защо се смеем до сълзи? Обикновено хората плачат, когато са тъжни, но има и случаи, в които сълзи се появяват в изключително радостни моменти или пък с много смях. Психолозите казват, че сълзите ни са предизвикани от голяма емоционална възбуда,
независимо дали тя е положителна или пък отрицателна. С една дума, мозъкът ни си има праг на емоцията, след който освобождава сълзи, било то от радост, страх или тъга. Това е някакво еволюционно наследство, като се вярва, че чрез тази реакция се облекчава някаква стресова ситуация. Със сигурност много от вас са усещали облекчението, след като човек си поплаче малко. Научно погледнато, плачът може да неутрализира до някъде ефектите от кортизола и адреналина, които циркулират при стресова ситуация. Тоест, тялото ни си прави някакъв тип контра и облекчение след възникването на стресова ситуация, защото адреналинът, колкото е полезен, толкова е и вреден, и нашия организъм търси начини да го редуцира. Вероятно сте забелязали, че сълзите идват с леко забавяне, чак когато обстановката се успокои. Всъщност, знаехте ли, че може да ме подкрепите, като използвате моя линк за Озон? Просто въведете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, иначе промокод Зарда си остава The Clashers. Какво кара клепачът ни да трепне? Стигаме до онова често срещано състояние, при което клепачът, обикновено на едното око, неконтролируемо трепти. В повечето случаи това трае само няколко минути, но има и такива, в които продължава цели дни, което си е адски досадно. Състоянието се нарича миокимия на клепача и лекарите казват, че най-често се появява при преумора, а приемането на кофеин може да повиши вероятността от появата му. Наблюдава се зачестяване с прекалената употреба на алкохол и липса на сън. Вероятно става въпрос за неправилно активиране на нерв, или казано по-просто, глич в нервната ни система. Това състояние, колкото и безобидно да е нагледно, ако продължава дълго време или пък започна да обхваща лицеви мускули, е добре да се направи консултация с невролог. Иначе, един хубав сън би трябвало да реши проблема. Какво причинява игличките? Като малки постоянно си правехме номера, като си извивахме кожата на ръцете по ето този начин, докато не се появи онова усещане на хиляди иглички, които я пробождат. В медицината това състояние е известно като парестезия и е блокирано кръвоснабдяване към притиснат нерв. Разговорно е познато като мравучкане или, разбира се, иглички, като може да се причини нарочно, както ние правихме, но ако се появява от нищото, е добре да се види лекар. Обикновено в ежедневието се появява, когато стоим в неудобна поза по-дълго време, като например в тоалетната с телефона. Трябва само да смените позата и да разтриете, за да възобновите връзката или по-точно кръвоснабдяването с нерва. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с още интересни реакции на тялото. Сирене и кашкавал след ядене. Знаехте ли, че яденето и особено дъвченето на кашкавал е полезно за вашите зъби? Той повишава pH-то в устната ни кухина, а мазнините в него могат да направят нещо като временна защитна бариера, която да пречи на увреждането им. Това, разбира се, не означава, че не трябва да ги миете с четка и паста след това, но ако нямате налични такива, и кашкавал ще свърши добра работа. Отделно, сиренето и кашкавалът съдържат калци и фосфати, които укрепват зъбите. Французите не напразно завършват храненето си с няколко парченца сиренце или кашкавал. Разказвал съм ви, че разграждането на храната започва още от устата ни, благодарение на слюнката, която също неутрализира киселините, идващи след консумация. Подобно, разреждащо киселините действие настъпва при похапването на кашкавал и сирене. Защо треперим от страх? Освен когато ни е студено, ние можем да се разтреперим и ако попаднем в по-стресова ситуация. Може би ви се е случвало и сте се чудили защо не спираме да треперим дори минути или цели часове, след като опасността е вече отминала. Това всъщност си има научно обяснение и е наследство от предците ни. Когато попаднем в живото застрашаваща ситуация, една част от мозъка ни, наречена бадемово тяло, се активира и кара да отделяме адреналин и кортизол.
Именно адреналинът, както знаем, кара мускулите ни да се свиват и отпускат отчестено, за да сме готови за битка. Сърцето ни започва да бие, дишаме отчестено и треперим, защото мозъкът ни ни подготвя за битка или бягство. Според зависи колко голяма е опасността. В секундите, в които мозъкът ни взема решение какъв ход да предприеме, може да възникне и така известното вцепеняване или замръзване. Тогава буквално се окукорваме, отваряме уста и изстиваме в една позиция, докато мозъкът ни притегля опциите. При някои хора е само за миг, при други е няколко секунди. Вече си е до човек и психика. Смята се, че вцепеняването е наследство от инстинкта да се правим на умрели при среща с опасно диво животно, също като някои екземпляри днес. Лед при забобол. Забоболът е едно от най-неприятните усещания, които човек може да изпита, а фактът, че трябва да се посети заболекар, за да се лекува, физически повишава болката. Наскоро обаче попаднах на един трик, за който се твърди, че работи и облекчава. Взимате едно купче лед и започвате да триете с лек натиск в месестата част между показалеца и палеца за около 20-30 секунди. Така болката ще се притъпи и отшуми за кратко. Може да го правите на всеки 30 минути, докато не отидете на заболекар и не излекувате проблема. Оказва се, че този участък от лънта е богат на активни точки, свързани с нервните центрове за болка. Стимулирането им с нещо студено облекчава дискомфорта. Хората казват, че помага и при главобол. Така че ако в момента ви боли главата, може да пробвате този трик и да напишете в коментарите дали работи. Ще го оценим със сигурност. Защо на някои хора все им е студено? Вкъщи хора климатиците са перманентно на 30 градуса. Дори и през най-големия кучи студ навънка, аз вкъщи се разхождам по тениска, защото на жена ми е вечно студено. Оказва се, че това е доста често срещано състояние и на някои хора просто винаги им е студено. Причината за това може да е комплексна, но отново мозъкът ни е намесен и то по-скоро хипоталамуса, който е свързан с терморегулацията. Ако нещо по тялото ни не е наред, хипоталамусът може да предприеме действие да предпази жизнено важните органи и да изтегли кръвта от крайниците. Това е една от причините на някои хора все да им е студено. Липсата на желязо играе важна роля, затова на хората с анемия или с непълноценно хранене също може да им е студено. Проучване показва, че перфектната стайна температура за мъжете е около 22 градуса, а за жените 24-25. Просто явно си искат по-топло. Ако желаете постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или си вземете някои от книгите ми от серията Топ мистериите. Имаме за България, за света и за Вселената и в тях съм скрил някои доста интересни неща. Налични са естествено по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета оставям долу в описанието. Благодаря ви! Духнете палеца си за успокоение. Когато живях в Австралия, за първи път се сблъсках с паника так. На хиляди километри от вкъщи, от другия край на света, без да познавам никого, на 20 години, само с едно куфърче с дрехи и не много пари в джоб. Беше си малко стресиращо. След посещение при лекар получих странен съвет. Ако усетя, че имам сърцебиене и ми става лошо, просто да духна на палеца си в продължение на 30 секунди. Викам си, те лекари тука нещо съвсем... Ама викам, хайде, ще пробвам, нищо не губя. Оказа се, че наистина този семпъл трик работи. Науката за това абсурдно на пръв поглед действие е проста. Палецът ни е свързан с така известният блуждаещ нерв или вагус нерв, който минава през цялото ни тяло. Когато издишаме струя върху палеца си ето така, стимулираме този нерв, както и куп други процеси в тялото ни. Така ще освободите стреса, ще успокоите сърцебиенето и ще намалите кръвното налягане. Медицинските експерти сред вас могат да потвърдят тази информация, но трябва да знаете, че според австралийските ви колеги работи, пък и на мен също ми свърши работа. Друг трик, който пробвах, е да запуша устата си отново с палец и да надувам все едно е балон.
Това повишавало вътрешното налягане и отново регулирало сърцебиенето чрез стимулация на този въпросен вагус нерв. Буца в гърлото. Изразът «имам буца в гърлото» си описва напълно реално събитие, което вероятно много от вас са изпитвали. То е онова чувство, при което едвам преглъщаме и сякаш нещо ето тук ни тежи и не можем да го махнем. Оказва се, че това е специфична реакция на симпатиковата част от нервната система, която се активира при опасност или силна емоция. Както вече споменах, в такова състояние мозъкът ни започва да пренасочва кръв към мускулите и към самия него, като дори може да спре храносмилането изцяло. Отделно, в такова състояние, гласните ни струни, или по-скоро целият гласов апарат, се разтваря, за да може повече кислород да отива към дробовете и именно тяхното разширяване предизвиква това чувство за буца в гърлото. Затова и преглъщаме трудно. Мозъкът ни е инструктирал гърлото да пропуска повече кислород за мускулите и за предстоящата битка и реално ние се борим срещу собственото си тяло да преглъщаме. След време всичко се успокоява и това чувство отминава. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е било интересно. Абонирайте се за канала, от кръгчето с моята снимка е ето тук. И да знаете, че може да изгледате още интересни факти от двете видеа тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!